Казвам се Доню Марков и съм управител на онлайн туристическата агенция eSky.bg. Нашата фирма съществува от 2008 година и в началото бяхме двама души. Не ни трябваха консултации и обучение, но година по-късно, когато нараснахме и вече организацията стана все по-тежка и по-тежка, се нуждаях от консултация за организация на по-добро ниво в фирмата. Тогава срещнах контактите на компания Extempore, която в случая беше помолена да ни консултира по отношение на подобряването на организационната структура и уменията на екипа в продажбите на самолетни билети онлайн. Весела Меламед, заедно с нейния екип, направиха оценка на процесите, стандартите на компанията и ни помогнаха да ги подобриме. След граждането им се наложи да пуснем екипа, който тогава съставляваше 4 човека, на обучение в Extempore за подобряване на техните умения в продажбите. След това обучение си пролича веднага положителната промяна на екипа, работейки се по-сигурно и по-уверено, спазвайки всичките процеси и стандарти, които бяхме изградили. След това обучение, месец по-късно, стартирахме коучинг програмата на Extempore, която продължи един месец, включваща ежедневно посещение на нашия офис, следене на процедурите, работа с всеки един от екипа индивидуално. Резултатите не закъсняха, все по-уверени и сигурни, доволни от обученията, които изкараха. Екипажа на фирмата стана все по-добре продаващ, ако може така кажа. Също така, както казах, промяната се отрази и в бройката продадени услуги и продукти от нашата фирма. В следващото 3 месеца имахме ръст с 20%, специално на благодарение на базата на уменията, придобити от това обучение на екипажа продаващ билети по телефона, защото така или иначе уебсайта и електронния ни магазин се справяше добре. Следващите 2-3 месеца минаха в прекрасно разцвет и подобряване на продажбите и организацията в фирмата, но неминуемо това доведе до нарастване на колектива, на екипажа, който в лятото на 2010 вече, на тази година, беше двойно по-голям и разбира се, за това се наложи втори път да минеме през процедурите, изкарани предишната година с фирма Extempore. Но този път фирма Extempore, в частност Весела Меламед, като наш консултант, ни помогна и в подбора на персонала, на новите хора, които взеха дейно участие в нашата дейност след юни месец 2010 и от септември до октомври ние минахме през с помощта на Extempore тимбилдинг програма и ново обучение на всички служащи в фирмата. Отново за подобряване на комуникационните умения и уменията за продажба по телефон, сплотяване на колектива и тайм менеджмент. След това, веднага по същата процедура от началото до края на месец октомври, проведохме нова коучинг програма в офиса ни. Отново госпожа Весела Меламед, в качеството си на наш консултант и преподаващ грандиозни практики и техники в продажбите и организацията на колектива ни помогна да подобриме цялостната атмосфера в офиса, да отразиме отново ръст в продажбите, тъй като работата с всеки един от колектива индивидуално допринесе за наистина качествената промяна от всеки един продаващ билети, обработващ билети и вършиш всякаква специфична дейност в фирмата им, тъй като всеки успя да намери нещо за себе си в организацията на времето си и в качеството на следване на процедурите на фирмата. С това бих приключил коментарите си за фирма Extempore и услугите, предоставени от тях за нас последните 2 години.
Надявам се да продължим да работим с тях и да подобряваме качеството на нашата услуга. Препоръчвам фирма Extempore на всеки бизнес, който използва ресурси и хора, които трябва да осъзнаят, що е идеята на тази фирма, как тя трябва да се развива и да почнат да вярват в тази идея, да върват напред заедно. Всички като отбор. Extempore определено е компанията, която най-добре съумява да намери грешките в организацията, да предложи правилното лекуване и да го приложи в крайна сметка. Благодаря на Extempore.